Всъщност, може ли някой да ни каже какво се случва в Берое? Предполагам, никой. Дори хората, които управляват клуба, не знаят какво се случва. Пък какво остава за нас, които сме доста далеч от клуба. Единственото, което виждам аз в Берое, е това, че предвид, че играят с почти само чужденци, отбора седи доста добре, игрово. Доста добре подреден отбор, тактически грамотен, с някои индивидуални футболисти, които притежават класа за нашите стандарти поне. Отбор, който изключително добре се защитава и изключително добре контратакува. Това какво точно се случва в ръководството на клуба е, според мен, е пълна мъгла и дори хората, които са там, не знаят.